Добро утро, добро утро, добро утро. На чаша топла вода. Една молитва за нашата страна, за нашия народ, за нашата България, която е в нередно, в вредно положение, което не е природно, което не е свързано с нищо съдба, което е наложено от сили, с които ние не можем да се борим. Молитва за България. Господи Боже наш, Ти, който бдиш над света, чуй нашата утринна молитва, озари ни с лъча на могъщия си дух, разпали в сърцата ни искрата, която си вложил в нас. Молен Ти се, влез в нашето положение, виж в какво нередно, вредно положение сме поставени от хора, които нямат Твоята сила, които нямат Твоята власт, които с действията си предизвикват колективно икономическо самоубийство на нашия народ, а и не само на нашия род, по цялата земя. Укрепи гърдите ни пламъка на свободата и правдата, защото той има нужда от укрепление в момента. Просвети ни да бъдем смели и доблестни българи, достойни за нашия славен род, за Твоята велика милост, каквато си ни оказал винаги до момента. Ти, който вдъхновяваш за светли мисли нашите духовни първенци, вдъхнови ги, да може не само ние, всички да излъчиме такава молитва за отмяна на това положение, което не е природно, което е вредно. Защото целта му не е Твоя. Целта му не е доближаване до Бога. Целта му не е доближаване до природата. Точно обратното. Ти, който си благословил меча на нашия воин и си го водил към подвизи и величие, Господи, Ти няма да забравиш и днес, и нас, и днес. Нали? Простри десницата си над нас, да вървим по Твоя път, с нашия избран народ, с нашите избрани братя, Твои верни, заседнали в своята земя по Твоя воля. Дай ни силата да живеем, да работим за благото и величието на Отечеството ни. Дай на нашата скъпа родина твърдост в изпитанията, воля в живота и вяра в нейния успех, за да летим през вековете, водени от Твоя мъдър, от своя мъдър баща, към победа и възход, към могъщество и вечност за Твоята слава. Амин. Всички ние, които сме депресирани, принудени да изпълняваме неща, ние не можем да се бориме с тях. Това не е доброто. Това не е доброто, което да ни отлъчи от природата. Това не е доброто, което да ни направи маскари, да се разхождаме с маски. Това не е доброто, което да ни кара да се крием от слънцето, от вятъра, от природата. Това не е доброто. Ние не можем да се бориме с злото. Единственият начин, по който може да се бориме, това е с молба. Молба към този, който ни е създал, който ни е пратил тук, който винаги се грижи за нас и на който никога ние не обръщаме достатъчно внимание. Подкрепете тази молитва. Тя е молитва за България, тя е молитва за целия свят, защото ние трябва да знаем, така както ни е оставил нашия учител, че природата и живота са нашия съдник. Кармата е нашия съдник. Не може, не трябва ние да бъдем поставени в положение такова, заради това, че някой не се е погрижил за здравето си. За това, че някой е злоупотребил със здравето си. За това, че някой си внушава, че има право, без да е Бог, без да е Господ, да се разпорежда с нашия живот по такъв начин. Амин. Благодаря Ти, Боже, надявам се да чуеш молбата ми, да чуеш молбата ни. Моля, изречете тези молби. Не скачайте на съпротива. Не скачайте.